Бре, хора, влизаме в най-страшното място на света, в GTA 5. Обаче май трябваше да го направим по-тъмно. Да, търсим ефекта. Ефекта е, ефекта е някъде тук, човек. Намери Хогвар. Хогвартс, не Хогвар. Търсим ефекта. Казаха ми, че за последно са го видяли тук. Предполагам, че се е опитал да бъде безстрашен и е влязал тук вътре. Даже ме е оставил нещо. Scrap collected. Part of бля бля бля. Нещо става вътре. First person се пускам. Ефект! Нищо не се вижда. Тая врата... Добре, тая врата нещо не може да се отвори между другото. Обаче аз имам по-добър план. Всичко за ефекта. Така се правят нещата. Ето вратата падна, маняци, влизаме. Чуми се нищо. Да, да, добре съм, добре съм. От време на време има светли места. Какво това там, човек? Да играли без фенер? Я кажи да играли без фенер. С фенер. Фенер, фенер. Що с фенер, бе, мишко? Аз да не съм на сранка. Бе, едва. Дясно е. Бре, без фенер. Ще без фенера, на фенера батериите ми свършиха току-що. Гледаш някакъв скача, пратиш, кражвай базуката и... Байна, къде е? Търсим ефекта. Чек тия ъгълчета, много страшно е от... Ей тия кабелчета направо... Си едно седи някакъв ендармен, човек. Ета чак, какво е това? Добре, тук е затворено това място. Затова ти финирава. Без хорор направо. Без хорор! Добре, трябва да дойм насам, човек. Ще бягам, защото почвам да се панирам много тъмна, човек. Имам чуш, че са скрили някакъв джампскер тук в играта, човек. И всеки момент ще ми изкочи нищо и ще ми унищожи психиката. И гледаш после отмъщение с базука гола. Бъй, то кабел направо, човек. Бъй, стресните кабела. Тук има някакво. Тук е... А, ти ли напомня на аут? Ооо, човек, чайте съм паниран малко. Ау! Да, та мъгло от страна не може да се разбие нещо да смъртва. Той имаше вратата, какво ще гръмнеш? Тук е затворно, не, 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 тук е затворно, чек. Връщам, не съм видял такива врати за се. Ляво десно, ляво десно. Е, това сигурно трябва да се разби манец. Не, не, това е мен правил. Играта казва GTA. Май си имам чуш, че тук има нещо зад и тази стена. Я. Има нещо зад ние, маняци! Илюминати, илюминати. Въй, има ли как да, как да мина през тази врата от... Но клип, няма ли такова нещо? Няма нещо там, няма нещо. Що той ми говори, же, от... What the fuck? Човек, от зари... Има някаква желязна врата има. Чуди, я знаеш, же? Не, чувам се. Абе, как са влязли там тогава, като знаеш, и...
Да, базука. Прости. Базука, да, прави се, не съм базука. Обаче от ху... или е това. Трябва да заложиш се 20 кей бомбс. Let me in! Не да се бърш и гледа след да бъде за теб. Ми, нека, аз съм с базуката, няма проблем за мен. Ето, не, не, не беше. Аз ще вървя на базука, това ми е новия фенер манец. Знаеш кой е моят слъж на Mega Station Stone, деца забият. Атака. Кво мога сложа? Онова е са взривя от хака на Ляпонска плещ, там ли пише фар и бомб. А, да, вярно, прав се. Че ще видим. Ма мисля, че пак няма стан човек. А, мисля, нека е зад имаш една врата, ако не съм бъркал. Няма, няма, няма. Те не са врати, ми са такива на... А, между другото, може и да може, бе. Значи ли какво ще? Зад ми стори, че нещо е като врата едно нещо. Викам това да не е врата. То беше една дупка след така, където е она врата, как да е металната. Ай, така е дубите. Ме, поне стори, че това е лека врата, но не съм сигурен. Няма, няма. Отивам човек, отивам да разгледам други, че такова. Не, знаеш какво, някак. Не врата ми, ти то държиш просто стена има за тази схема. И за това. Виждате, това е просто цяла стена, човек. Сега ще пробвам да го унищожа. Играта се казва GT5. GT5 ли? Когато играта се казва GT5. Там където издеваш до ня човек ти глъех, деца за развоят, пътищата трябваше да има един легнал човек с синя риза и бели кариета на, на ленти ли как там. Mm-hmm. Нещо значи, ами аз... То трябва да се дойде при някакъв определен час или някакъв определен сейф. А, да, може, може. Виж на клипа. Те би трябвало без няма с клипа, изгледа от хоза. Защото аз минах вече това ред разделя. Кой бе? Скажи беше, ма. Маняци не може да открием ефекта, дори трупам. А, да ти кажа само, че тази пещера май правиш и кръкче. Просто да не намери какво иска да пещера. Five Nights at Freddy's GTA 5. Няма човек, аз вече се, даже се изгубих. Къде ме са... Оф, аз ви казах, те са много страшни човек. Аз ви казах, това просто направо не е за тука човек. О, викам някакъв ме дойде пред лицето човек, докато пускам хака човек. Те тъпите кабели пак че, оф. Човек, супер тъмно тука. Пускаш супер спид, йок супер спид. Аз супер джъмп ли пуснах, бе? Идиот. Чек, чак ми интересно. Е, чек, сте се удра, бе. Тъй не викаш. Закавам, тия кабели нарочно са сложени така курвенско, човек. Те стресно викаш. Виждам ли изхода ли какво? Еее, избяг! А! Що вратата е затворена пага, чек? О, мага, то не знае GTA 5, чек. Пет пъти му го пиша и пак. Вратата е затворена, ауд. А, между другото, аз му казах. Аз му казах. Сценарията е при Майкъл Хаус. Какво? Бъй, да, някой ме е затворил, бе, човек. Аз. Е, мишки, какво викаш Сава за къща на Майкъл? Дето имаш една скрипта. Да, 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 да. И какво? И какво? Не съм я открил аз, ма ми я казаха. Пак беше на стрим и някой ми каза. Да, там пред. Ама ли? Аз спомням.
Отивам вече наистина да вземем Хари Потър. Може. Добре, ще опитаме. Е, добре. Сега трябва само да му намерим някъде къщата. Е, даже аз пак не правим бърки, но бърки от имат по нова еква. Той дядо, който заключи пещерата, за който каза, че не е истински. Бе, знаеш какво се сетих, между другото? Какво? Че тази линейка му е бъснем някой самолет. Обаче трябва съм, трябва съм изключително мазен шофьор, летец и всичко в едно човек. Имаш един хак, дето можеш да летиш с пейска, задържиш. Аз изцяло се летя с колата, човек. Кой може да лети с кола, а? Виждали ли си някой да лети с кола? Не, нали? Айде, взимай се. Аз летя по-добре от тебе. Първия летец с кола, човек. Сега видях един, виждам един самолет. Е, го изджаскам, човек, ще е много добре. Да, го пътнем с това. А, чак ти знаеш как направиш, където като се стреш с оръжието и се стреля коли. Тос пак. Аз съм го правил. Памот? Много яко, всъщност. Бъй, летим към самолета, човек. Бъй, за малко го шляпнем. Има мод между дете. Представяш ли самолета да кае, виждаме летяща кола, човек. Филми, ако пуснеш такова, да те гонят в полицията, например, тия неща. Искаш да ма гоня, докато съм с колата, човек, самолет ли е от... В чата са храна. Да, бе. Що са храни ти, бе? Гошат си въздух. Що се храните в чата, бе, пишки? Изгубих си самолета заради вас, бе. Изпуснах го, щях се кача на него, бе. Опционния мод му е да правиш така, че да те следва някакъв танк и да гърми чингетта с теби. Сериозно. Аз трябва да видя някакви модове да сложа, ама не искам да се прецакам игра, човек. Това се прецакам. Не, няма се прецакам. Хайде ми говори така, я мишка. Тъпотия. Добре, отивам при летящата чиния кацнала на земята. Сега ще чуете какво е това, нали? Бе, няма да можем... Чиния? На филитари беса има... Айде, зазривихме се. А ти взеш на какво вика летящата чиния? Бойдеш на летиш, там една почта гони пика си. Чингета, що злоба да е? Те злобат на някой друг. Те, що никога не ме остават, да само питам. Упс, забрах, че имам такива булети. Между другото, това е екстрим терминатор. Виждали ли си какво е екстрим терминатор, човек? Момент. Екстрим крашинатор. Ай, вече мога да ми вля, човек. Това е максимум крашинатор, човек. Някъде трябва да има някакъв стриптизорка. Представете ли си, че стриптизорката да е толкова лоша? Имам даже пари на... Виждам ли си електрошока, като търш гърмили? Кво? Вярно, чай, сега ще съм... Ела ти, момчета. Хайде да покажа какво чакам мишки такива. Хеля. What the fuck, ле? Не, електрошока йоква. Мишки, тат. Това е женската от Терминатор 2 или 3, ли, не знам, забрал съм. Това е женската от Терминатор 3, човек. Тук е малко по-разголена, да не ви прави впечатление. Това не мога да дойда до мен, човек. Бързо! С девятката ли ще бяха по-бързо? Мастия.
Терминаторка! Язве, аз ще отчита чата, човек. Знаете ли какво ще взема на чингета и тази количка? Много ясно е, не си ли гледал никога хента, бе? Праш утре, група ли си? Кво съм? Група ли си? Ооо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 
врачка. Чакам отговор тая вечер да ми кае Веско какво ще се пре. Аз не бързам за никъде, не ме интересува къде ще съм и дори вкъщи. Ай, отивам за Хари Потър, никой вече не може наспре. Самолета! Тюх, тюх. Вижте как пъшка една жена. Това беше добро, беше другото. Яви, хеликоптера трябва да бутнем. Къде е хеликоптера, е? Виждам, че е тук някъде, но не мога го вида. А той се изнискат прадня... А, ето го е. Мишка! Сега ще бъде по-яко да свалям хеликоптер. Да, чек. Удари се задник, станиш ли няма. Въй... Айде е снайпера, мазната базука е снайпера, човек. RPG, хоми. Въй, бутна ги долу, човек. Аре, къде са, бе? Ко стриптиз? Аз съм направ цял стриптиз тук, бе, ма някакъв да бързо на стриптиз. Аз съм цял стриптиз, човек. Вей, то трябва още малко да задържа. Няо, пуп! Това не е тъп, това е тъп, бъде. Е, с това е най-яко. Да кажеш, аз та лависта, бебе! Бе, долу, кое знае колко мъзги има, човек. Аааа, чакай, чакай, това трябва да стане. Момент. Даже имам по-добра идея. Абе, не си оставя задната част нагоре, е от... Ами е много далеч, човек. Е, на това пък не остава, човек. Тъп. Не, тук също не става, чек! Аз знам обаче къде ще стане. Какво беше? Какъв беше кода за, в конзолата, дед беше хеликоптера? Как, как беше? Джерико или какво беше? Или... Как? Не, беше нещо друго, беше лесно. Какво е? За кое? За един хеликоптер, чек. Военни хеликоптер ли къде? Ми да, нещо такова беше, ма беше през... Булзов не, нещо. Как? Булзов не може да кажа, там си напиша. Бузеов ли беше нещо, да? Ба, бъз оф. Бъз оф. Не, бъз. Как се пише обаче? Как се пишеш? Джихад! Джихад, манец! Много съм тъп, много съм тъп, много съм тъп, много съм тъп. Как го пиша от чата? Е, сега. Не!
Единствения ми шанс! Buzz off. Няма е неста. Чи... Да, обаче не мое господин тук чурката. Момент. Там ще беше някакъв много голям недаш от хода малко. Не тук отгоре ще пором се. Тя та смърша не мое скачи, на пилона мое го раздавам, а тук не мое. Мърша бе. Спъна съм мазната шматка, човек. На някакви места не може да задейства хеликоптера с хода. Да. Това вече го изяснихме. Гата гонят 5 звездички. Къде са военните хеликоптери да ма спрат? И ти все още... И все още... Продължаваш да си мислиш, че си терминатор. Екстаз. Пук! Buzz off. Бързо, мършо. Не може да излети човек. Аре! Айде, чао, маняци! Уу-ху! Смърт не мога да ме фанат. Шееееет! Няма, никой не ме вижда. Какво да мишля колата? Комет където? Комет. Да, тя е много бърза. Пробвай го с самолет, давай сега ще го пробвам, човек. Ще видим. Чим бъвента. Майко мила. Трябва обаче на беда къде беше военната база. Ей, тук е някъде. Къде е обаче всъщност? Ти е щребител само за всеки го нео. Мисля, че е и тук военната база, манец. Не съм много сигурен. Да, някъде има там беше. А? Нагоре. Не, и тук някъде. Според мен май. Малко по-надолу, то са съкъсвиния мест. Знам, че имаш някакъв гъншоп. Близко до базата, човек. Надолу. Където към... ти е там, не смисъл не го виждаш. Само, че виждаш част от пътя, не нагоре малко. Не е там човек. Мисля, та планина ще я види, че е. Аз малко подминах. Чай се върна. Ето е. Това ли е военната? Аз точно това си мисля. Тъй ли? И кой ще ми каже сега? Свали... Ко ме убия, от? Бъй, самолет ти ма разгрубиха, човек. А, да, и тук някакъв самолет там, това спърваш. Фърдай сама... Тиш! Погръб. Булшит, не е ме. Трябва ти им сега за самолет. Супер джъмп ми трябва обаче, ме.
О, тя главички ли ще прави, като се качвам всеки път, бе? Пуцици няма ли да се пукнат маниите, бе? Ви? Бе, мазния хеликоптер, военния хеликоптер, че... Чек. Не знам как не са ме погнали танковете, между другото. Вие самолетите обикарят, чек, чуват ли са? Тос пак, кога дойде до мен, бе, от? Изнася ми са! Как се прибраха колесниците? Мисля, че с Г. Прибра ги. Той е двигателен пак, йок, че е кен. Тя направо ма наебаха от всякъри пак. В конзолата може да напиши. Пей, как не се ударих направо, не знам. Написах я в чата. Мишки! Поемай! Аре, бе, къде са плохови, че искам да ги полея с базуки. Бе, ударха ма, човек. Ударха ма, май. Ударха ма пак, човек. Ай, човек, колко да е бърз? Ох, фак. Вей, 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 тос в мен ли се разбие, че? И мамка ти, къде си е куче? Ще го сваля, ли? Ще кой е това там, бе? Е там, какво е това, бе? Никой не знае къде съм, между другото. Да, да, ху. Ти ма виждаш, аз дори не мога да засека. Ти си мазния... Ти си мазния войник, бе. Сега ще му го надъня. Да паднеш да нове. Няма да падне ли? Ще изгорим цялата такова. Ела, ела, ще ти кажа аз на тебе. Да видиш хубаво ли е, лошо ли е. Ама стига, ай хубаво противовъздушни, ама не мисля, че трябва да е възможно толкова да е бърза ракета, колкото аз е човек. Ей, чакай, това трябваше. Идва ли самолет, ани? Прави се вратката. Дайте колата и се връщаме. Too late. Шуу! Влизаме, влизаме, влизаме. Хача! С снайпера между другото му екзиряваш. Да, да, знам, нали го тесахме. Бей на ръба, че ек направи прилушаната. Скрит съм, бей, мишко. Бей, тук не мога да ме убият по смърт. Ей, тук заставаш на гълчето. Воу, воу. Не, всъщност мога, този танк мой ми го надъни много хубаво. Бахтирата.
Не, вейтка ще му убя, да. Няма чекалско място в тази база ме. Или ако вляпа пълна вътре, човек е от тук да ги бомбя. Ей така, мисля, че ако отсрещане дой някакъв танк, всичко ще е 6 точки. Остави я гола, пълъса. Чега ли? Бъй, три танка, човек, ти лут ли си? Мишки! Ди си Спарта, ей! Бакъп, макъп, това е положението. Да, живеят спартанци. Точно така. Знам, че има някъде тук. Кочка, ама... Ай, по гръб тая мърш. Трябваш да изчакам да се взима. Вай, какво се чек? Бързо! Вай, колко идват. Или мислят да дойдат. Сега да им позволя обаче. Хакер! Представете ли си някой да ме оцели в дупето и да стане червен? Бе, ужас, човек. Къде е самолета сега? Бе, да вземе и то огромния самолета. Не. Как не, бе? Най-добре викам, бе. А. Тие сме гонят. Много нагли копенеца. Еми, направи да летиш, вземи един летиш в самолет. Вече имам хеликоптер, май че... Направи Аллах Акбар. Те ли да направим? Да. С ефекта го бехте снимали. Тук, човек, тук няма излизане. Ще се удари ли? А, не се ударя. Може ли гарзен? Махам се, махам се, махам се, махам се. Please, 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 let me. Bye, bye. Бягай! Пуши, вей, тези двете фляло не работят направо, човек. Напиши търтлиш, се оправи самолет. Всичко е 6 точки. Татан, тан, татан. Нагоре отиваш толкова по-бързо ми избягаш. Татан, тан, татан. Татан, тан, татан. Татан, тан, татан. Готови ли сте за Алахто? Татан, тан, татан. Засилен съм, засилен съм, засилен... Ца не мога мръдна от тук, човек. Пак. Никой не мога има намирата. Каш между другото се сетих още на нещо от моят хареса. Кое то? Значи, както гледаш в хака, даваш на Лепонс. Лепонс. И после... Мелето ли? Най-то си ги включи всичките. Фекал, рокет. Ау, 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 ау. Експлозив амото ще го спра. Спряха магона, че успя да им избегам. Файер амо. Бързо ги почне, знам с мотор, колко спеш в джина. И сега, кока... Тихо, тихо малко. Плюс ги изстрелваш. Плюс. А трябва имаш някакво превозно средство. Трябва...
Чакай, отивам да вземем. Мислиш, че от оръжието ми ще бъде фан. Какво направих? Знаеш обаче, какво смятам да направиш? Vehicle, Strong Will, Invincible. Seed Belt off, Seed Belt, искам... Giveaway, мина. Бе, мина и за мина. Плюс викаш. А, Rocket Check, Rocket, бе, смятай, чек. Вай, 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 ако знаеш какво се случва, тук аз го задържах, чек. Аз съм мазния снаряд, чек. Си не служих половината в игра, две иманяци. Това, ако такъв джихадист съществува, чек, няма смисъл да играем. Вай, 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 вай. Вай, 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 вай! Я помпиш колата, да се стежа. Ко да помпи, аз задържам направо, е луд. Да помпи луд. Ти се стирам. Чек. Кой има е чек? Ай, някой има тук е чек. Аз съм... В момента най-големият джихадист унищожава Лос Сантос ли който е там. Ти им кажеш, не ще пак питат. Въй, когато искаш се прибереш през терасата с колата, чек. Секси. Бавни смирени балкандрички. Чи-ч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 и. Пак на пътя. Въй, чек. Това е безсмъртието, чече. Чек, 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 чай, че гледам чата е направо. Няма шанс, чек. Може да тестваш да свърлиш някой самолет. Това ще бъде много трудно обаче. Уууу! Ето си намерих жертвата. Всъщност не успя да съществя мечтици. Изчезна ли? Изчезна. Аз се огледам с мишката всъщност. А ето... First person, това е невъзможно ли ти не с first person, бе, от... Тос пак! Пускай, пускай. Чай сега, чай. Вей, човек, чай, чай, сега ще честа ми. Дали ще можем да издържим first person-а? Маз не екшен, човек, first person. Си едно, някаква война около теб, човек, и всичко е, си едно пара до тебе, бомбич. Бой! О, бой! Направо не искаш да знаеш какво стана, човек. Вей, вей, не, между другото, цял ден ще играе така, човек. Ей, това е играта, чеч. Ей, това е. Отиваш на най-големия път и почваш ей така, чек. Мазния екшен е, чек. Това е направо пастет. Пастет да е да дадат твоя момче, чек. Майкъл Бейли, кой правиш там трансформърс? Пастет, чек. Минавам тук по всякакви лайна, чек. Ужас. Да, се едно... Сумира се се едно, некой отгоре те стреля. Човек. Вандална е направо, вандална е. Добре, че казаха днес на first person-а. Уоу, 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 някакъв трансформърс направо ми се вряза, чек. Някакъв
Е, сега ще го оправим с памера. Те забавлявам. Вее, вее, вее. Чек, не искам слушам стрима, разбирате ли? Майко мила, чек. Holy shit! Майкл! Вей, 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 вей. Вей, всичко спадна пред мен, човек. Вей, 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 обърнаха ме май. Гъджа. Обаче аз продължавам. Ще видим. Е, сега трябва да го намерим обаче. Как да го справя от? Не можеш. Вей, вей. Да, не можеш. Майко мила, човек, какво става? Какво става тука, бе, бъй, бъй? Трансформърс навсякъде, човек. Трансформърс. Новия филм Трансформърс, в момента сте в него, маняци. В момента гледате новия Трансформърс. Гледам някакви коли лето страни хора по прозореца. Глей, глей, какво става, човек. Буза, как е отбил? Оптимус Прайм тука направо. Вей, вей, оу, шит, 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 шит! Между другото, това трябва всеки от вас да го направи, манец. Всеки един от вас това трябва да го направи, да дойде тук на главния път и направо да помита, да пробва да избягва колите, да ги взривя и да ги избягва, човек. Това е мазния филм и като стигнеш до някой трамвай направо. Вей, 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 слата, слата! Майко, мила човек. Бъй, о, това добре стана. Прави филм. Аз го правя в момента, чек. Това е новия трансфор... Бъй, майко, майко, майко. За Мунда е първата ми работа, чек. Майко... Бъй, супер мазото е, чек. Фърчат тука насякъде някакви гуми, някакви работи, чек, направо. Хора по прозореца. Да, да, о, шит, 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 бъй, бъй, бъй. Майко, какво се случи? Бей, отпреди блокадката разпръснахме. Оу, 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 оу! Ау, супер мазното е, човек. Ако имаш и танкове да ни вляда, че да е още по-добре. Бей, оцеляхме, човек. Оу, таз ма спря, човек. Бей, супер мазалото е, човек. Къд вижда фарчи някаква, бъй, някакъв труп ми се залепи на стъклото, човек. Точно за това е. Аз изобщо не ги виждах трупови, човек, майко. Ужас, ужас, ужас. Вандална е, вандална е. Бъй, супер мазно това е, човек, не знам, не знам. Това е, ау, човек, много надъхващо е, ти лути си. Бъй, да, близката 2016-та. Еке е няколко дена. 2016-та. Сън. Бъй, много мазна е манец. Трябва да измисли нещо друго. Цунамита, мунамита ще ги направя. Представяш си да те гони някакво цунами и че така с колата да пръскаш хората, човек. Ме даре, даре, смисъл аз заради това. Бъй, не знам, не знам, не знам, не знам, не знам какво се случва вече даже. Не знам какво става с живота ми, не знам какво да правя, човек. Оу! Падна ме на капака, човек. Майко, това са вряза, човече. Ай, майка, убей вече музик на работа, човек. Или къвто е там, не знам, направо съм потресен. Такива експлозии никъде в никой филм няма види.
Печеля Оскар за най-много експлозии във филм. Майко! Ужас, букарата от преди. Малко питаше дали обичаш пиротехниката, не сам май вече се разбира. Ръта какво? О! Супер мазан това е човек, не знам, потресен съм много. Супер много потресен. Туп! I'm calling the police! Holy sh... Въй, въй, майко! Успях, че е каса машина. Не! Аз мисля да спирам, защото се почвам да се пристрастявам към тенчета. Гледай, какво се случва тук, човек, направо. Имам чувство, че съм в Трансформърс. Дами и господа, Трансформърс 2016. Не, не спирам до тук. Не мога, не мога повече, човек. Това е направо... Като спра стрима и се връщам да игра, човек. Човек, това е направо супер забъркваното. Гледай, какво става. Въй, не знам че не знам, супер мазно е. Два пак си на три коли. Оу, шит, майко, въй, потресен съм наистина, ако замисли са.